Всички остаряваме, но можем да го направим красиво. Замисли се, колко време всъщност живеем. 80 години, това са близо 29 200 дни или малко над 960 месеца. Всеки от тях дава шанс да се чувства жив, енергичен и млад отвътре. Нашето тяло всеки ден се бори с стрес, токсини и стареене. Истинската младост започва в клетките ни, не в огледалото. Затова избрах този продукт. Soul. Храна за клетката. Душа. Този продукт дава на клетката антиоксиданти, помага на тялото да се възстановява и дава брутална енергия и бодрост. Най-хубавото. Това не са просто думи. Не си го измислям. Това е лабораторно доказано. Повишава имунитета с 67%, намалява клетъчното възпаление с 80% и повишава устойчивостта на стареене, забавя стареенето с 79%. Всеки ден давам на тялото си това, от което има нужда. Сила отвътре и истински баланс и енергия. За моите клетки само най-доброто или нищо по-малко.